зрители, тук сме фенове на водните спортове. И на джетовете в частност. Аз съм Наско Михайлов, як е водещ. Водещ състезател, много обичам адреналинови спортове, особено тези тук. Бъни, благодаря за поканата да участвам и да ви разкажа малко повече за това, което се случва. Намираме се в Порт Сарафово, балканско джетски състезание. Над 30 претендента от Гърция, от България и Румъния. Чакайте да не се отразява нашият прекрасен оператор. Ще ви срещнем с някои от нашите състезатели, може би с най-добрите от най-добрите. Ще видите най-тежките дисциплини, джетове над 300 конски сили всеки. Много адреналин, много емоции, много добро настроение и разбира се, много фейрплей. Елате с нас! 3, 2, 1, 0. Състезанието тук в Сарафово е част от Балканското първенство за прави седнали джетове, организирано за поредна година от Федерацията по водомоторни спортове в лицето на Тодор Христов, с който ще ви срещнем малко по-късно. А сега ще ви разкажа малко за историята на джетовете и откъде всъщност започва тя. Най-общо казано, джетът е вид малък плавателен съд за един или двама души в изправено или седнало положение. Използва се най-вече в заливи и спокойни води, но също и за състезания, разбира се. Джетът е снабден с двигател с вътрешно горене и достига скорост до към 140 км в час, а по време на състезания бих казал и доста повече. Тези торпеда са с дължина малко по-малко от 4 метра, оборудвани с двигател с вътрешно горене, така наречените водометни двигатели. Най-ранните водни скутери, както са били първоначално наречени, са били въведени в Европа в средата на 50-те години на миналия век от производителите на мотоциклети, които са искали, представете си, да разширят своят пазар. През 1955 година британската компания Vincent произвежда около 2000 водни скутера, но не успява да създадат новият пазар, на който се надяват. Въпреки неуспехът джетовете да се наложат през 50-те години на 20 век, през 60-те години се наблюдават непрекъснати опити да се развият и подобрят. Австралийският мотокрос ентусиаст Клейтън Джекъбсън решил да засаде своя собствена версия, така че пилотите да не са седнали, а изправени, така наречените джетски. Неговият голям пробив обаче е в това, че той преминава от старите извънбордови двигатели към вътрешната помпа джет. Така всъщност се появяват днешните джетове. Джекъбсън прави първият си прототип от алуминий през 65-та година. Година по-късно прави втори опит, този път избира фибростъкло, което е всъщност гениална идея, браво на него. Той иска да продаде своята идея на производителите на моторни шейни Бомбардер, обаче те пък от своя страна изобщо не са заинтересувани и съжаляват много след това. Следващото десетилетие е експлозия в популярността на личните водни и плавателни съдове, по-известни, както вече знаете, като джетове. От една страна са въведени нови модели, които позволяват на мотоциклетистите да правят това, което биха могли да правят и на сушата, обаче във вода. А способността да се седи помага за стабилността на пилотите. Новите дизайни не само подобряват по-нататъчната стабилност, но позволяват на двама, дори бих казал и на трима души да се вожат наведнъж, като така се въвежда социален елемент във водните спортове. Бомбардер обаче виждат какво се случва, цялата тази популярност и разпространение на джетовете в световен мащаб и въвеждат нова мода с Sea-Doo, които стават, бих казал, най-продаваният джет в света и до ден днешен. С по-нататъчният напредък в технологиите пък на двигателите и емисиите, днешните джетове се радват на нови и по-големи успехи във всички показатели. Те могат да вървят по-бързо от всякога, изглеждат много по-добре, а адреналина е гарантиран. Българската федерация по водомоторни спортове е създадена преди повече от 55 години, а първото джет състезание е организирано през далечната 2009 година. В момента в България има 35 лицензирани състезатели, като интересен факт е, че у нас са лицензирани освен български и гръцки и румънски такива. С част от тях ще ви срещнем точно сега. Директно от водата хващаме Димана Михалева, една от състезателки дамите. Какво не ти достигна, мила моя?
О, не, просто другото търси е по-дълго. Нали? Аз нямаш как да я мина. Добре, нямаше как да минеш кого? Мари Петрова. Мари Петрова. Вие винаги си разменяте първото място, веднъж ти, веднъж тя. Да. Добре, кога мислиш да станеш едноличен победител? То не е да мисля, много неща са... Добре, в момента ни гледат ужасно много дами. И обикновено като се чуят джетове казват, това не е женски спорт, обаче ти се спраш. Кажи ми, ти защо караш? Какво ти носи? Ами защото просто ми харесва, в смисъл, нали, тръпка, абсолютно всичко, те са вкупно само много неща. Мислиш ли да спираш някога? Не, няма начин. Веднага обръщам камерата към една друга дама, която искам да ви представя с най-голямо удоволствие. Това има Найденова. Ива, един от най-добрите състезатели в България. Как се чувстваш като майка? Това е най-хубавото майка. Няма по-хубаво нещо това. Добре, мислим ли да направим бъдещ млад състезател, примерно след 7-8 години? Да, тя още от сега имаме АТВ-та, говори как ще се хвали и дава газ, герби се. Казвам се Христо Щарбанов, по-настоящен бивш състезател, тази година рейс директор на шампионата. Само да отбележа един от най-добрите. Благодаря. Не рейс директори и състезатели, макар че като рейс директор си перфектен, нямам забележка. Какво е необходимо, за да се организира едно такова състезание? Първо. Трябва да сме благодарни на перфектната организация на нашата федерация по водомоторни спортове. Да, трябва да кажем името, разбира се, на Тодор Христов. Не е така без известния господин Тодор Христов, невероятен радетел за водомоторния спорт. Човека, който осигурява всичките необходими средства за финансирането на тези трудно постижими събития. Уви да, и знаеме днешно време колко трудно е да се... Важното е, че самите се справяме, така или иначе. Винаги напред и нагоре, така ще трябва. Има ли много нерви по подготовката? Виждам тук постоянно хвърчиме напред-назад състезатели, някой се оплаква, друг иска. Винаги има, ще има, имало е. Но със всяка година те стават все по-малко, тъй като състезателите вече озряват, стават все по-добри, по-разбрани. Навлизаме вече в ерата на професионалния водомоторен спорт. Добре, като професионален състезател, твоето мнение, най-важното качество, за да бъдеш шампион? Дисциплина, тренировки, постоянство и много, пак да кажа, труд. Като при всяко едно друго място, Майя. Желая успех и по-малко нерви, както се казва. Благодаря. Успех. А до нас вече господин Весиславов, Вики, най-малкият състезател днес тук на 12 години. Човек, 12 години правиш неща, които и възрастните родители не могат да ги направят. Откъде изобщо идеята да караш джет и да се състезаваш професионално? Тати ме захвани по джетовете и... Хубав тати. Държиш едно стабилно трето място, много си близко и до първите. Според теб, какво не ти достига, за да ги изпревариш в момента? Не ми достигна силата, защото те ми бързо влязаха в запоя. Иначе бях наравно с тях. Това е нещо, което зрителите не знаят. Наистина трябва хора много добра физическа подготовка, защото това са сериозни машини. Колкото по-издръжлив си, т.е. по-силен, толкова по-добре, нали? Пожелания към зрителите, които ни гледат, сигурно са ми много дами в момента те наблюдават. Какво ще им пожелаеш? Пожелавам ви успех, момичета, и само напред и нагоре. И под вода от време на време. Да. До нас един прекрасен млад състезател. Няма смисъл да го представям, неговото име е изписано тук. Държа да кажа, че той е шампион при правите джетове, нещо, което е изключително ефектно. Кажи ми, кога се занимаваш с каране на прав джет? Ето това след нас е правия джет, може да го видите. Ами, аз се занимавам от рана детска възраст с водомоторни спортове. Или по-точно, едни наши приятели ме залюбиха, когато бях още на 6 години. А вече съм на 20. Добре, аз не мога да разбера, ние сме карали много, навсякъде из България, до сега не сме се засичали, защо? Ами, аз не съм много постоянен, но когато се появя, показвам качества и умения. Сега ще ви представя най-възрастния състезател в днешното състезание. Никос Мезитис. Ти си Никос Мезитис. Той е наистина прекрасен човек, винаги е родиран, винаги усмихнат. I am 68. 68, нали, 68 годишен, но продължава да се създава. Where are you from exactly? Where I'm from? Yeah,
from Athens, Greece. I love How long jet did you ski. practice? How many years? Yeah. От колко години? 6 years. 6? Just 6? What did you do before this? Какво прави преди това? Before that, different sports, enduro and skydiving. О, скай! Yes, I'm a professional skydiver. This is my favorite sport, man. Skydiving, нали знаете какво е това? Say something. Well, Да ви пожелая this нещо. sport it's an amazing sport. It has to do with the water and speed, and it's got a lot of adrenaline. So I believe that I will continue doing this sport until I'm 80, I hope. За мен е чест и удоволствие да ви представя председателят на Българската федерация по водомоторни спортове Тодор Христов. Кое е най-интересното на вас като организатор на подобни състезания? За да се правят непрекъснато, няма как да липсва любов. Кое е най-важното за вас? И за нас сега голямата награда, накрая, когато всички са живи и здрави и наградени, с усмивка са разделени и очакваме следващите събития да се видим. Това е Себастиан Давидеско, може би най-добрият сред младите състезатели, не само в България, Балканският полуостров. Той е на 15 години. Where from? Romania where? Констанца. Той е от Констанца, Румения, състезава се от 3-4 години и както виждате, той е с една ръка, но въпреки всичко печели първите места. What is the most important for you for this sport? Кое е най-важното за него в спорта? Най-важното за него е да е във водата, да се състезава и разбира се да не предизвика опасни реакции. What do you think for the organization, for the another children? It's very good Why did you practice this sport? because my father practiced before me and I think You're very I good. was Питам го thinking защо that се занимава след като има проблем. Той каза, защото баща ми се занимава и защото обича да прави това нещо. Okay, say something for Bulgarian guys here. come to race if you have jet ski. Thank you so much. Каза, идвайте, състезавайте се, ако ви харесва изобщо. Разбира се, това трябва да правите. Каквото ви харесва, правете го, защото спортът е здраве. А това е най-важно. Да се забавляваме всички заедно и да сме здрави. 9 са категориите, в които се състезават професионалистите, като в тях са включени и джетските, по-известни като правите джетове, както и фристайл дисциплината, най-атрактивната, тази в която се правят салта, гмуркания и какво ли не още. Най-сериозната категория при джетовете пък е Runabout Pro с джетове над 340 конски сили всеки. Нека видим нейният старт сега. И това е мощният старт за сезона в Бургас. Над 1800 конски сили в момента се движат във водата, разпределени в 5 джета. Голямата битка Николай Димитров и Марти Димов. В момента най-напред виждаме номер 131. Това е джетът на Ники Димитров. В момента виждаме пък и победителите от 9-те категории, като в най-мощната Runabout Pro победител стана Николай Димитров, който е един от най-добрите състезатели в България. Какво трябва да притежава един човек, за да бъде наистина добър състезател и да печели първите места? Кое е най-важното? Ами най-важното е първо да има хъс, амбиция, да се стреми да не допуска грешки и физическа подготовка, защото тези машини са доста конски сили, тъй че ще трябва, ще е необходима енергия и сила да може да го управлява.
Това беше от нас, приятели. Забавлявайте се, спортувайте и се усмихвайте. От мен Атанас Михайлов и екипа, весело лято, а за още екстрени преживявания не забравяйте. Диваци, предаването, което ви отваря очите. А сега идва ред и на моето предизвикателство към Алекс. Алекс, знаем се много добре, знаем си водите номера, затова искам да те предизвикам на нещо, бих казал стандартно. За теб не е много сложно, искам да направиш гейнър от минимум 10 метра височина. Но това е моето предизвикателство към теб. Поне един гейнър от голяма височина. И сега